страдат от неправилна обмяна на веществата или други болестни причинители, се крият в неправилното функциониране на хранопровода. Тоест, да уточним, тъй наречената конститация в кавички запек. Генчо! Генчо! Обаждай се! Секунди да останете съобщение. Имате 30 секунди да оставите съобщение. Чувам, имате 30 секунди да оставите съобщение. Обаче сигнал не се чува никакъв. Ако ме чувате, не слушалката. Да, наред всички наред. Не се чува никакъв сигнал.